Все е по-тъмън. Тама, това мат се покнало, огърта виде, грое зима, трябва да се обере. Травата водена, ягодите мат се фанале, тук еш, тук обстанале ягодите, тук се фанале ягодите, кромедо и компирите сега не са водени. Грозенце има, само ти имаш грозе. Ощи все грозето е сушено. Некой изгледа бере, яде. Дали са децата, не е битно. Те яки чепнем малце. Яки чепнем. И чапнем. Мито го няма тема. Претечело. Водата видели. Долу на пато. Не е това. Смокви има. Нема кой да ги бере. И така. Айде, поздравувам ти. Все е уредо, не се секира.